13 глава – Радостта. Ще видиш човек да върви смело по широк и равен път, а погледът му, прикован в личното доволство, е помътен. Нещо в него тежи. Радостта е отлетяла далече, защото днес той е заключил сърцето си за болките на хората край себе си. А по този път, осеян с много земни придобивки, тъй често той среща ония мимолетни удоволствия, които преди да разцъфнат в трайна радост, чезнат като миражи и оставят след себе си една горчива утайка, която прави живота сив и дори печален. Без подвига на саможертвата животът е пустиня, казва Антуан де Сент-Екзюпери. Ще видиш друг човек да крачи бавно по камениста стръмнина. Ето, той вече изнемогва от преумора, но ведрото му чело е открито за висок лъчезарен връх и ако се вгледаш в очите му, в миг ще те заплени светлото им сияние. Лъчите на топла радост преливат в тях, защото днес той е сторил добро на ближния. Такъв човек оправдава гениалната мисъл на Достоевски. Радостта прави човека прекрасен. Кристално бистрите извори на неувяхващата радост се крият в недрата на доброто. Пречудна е тази добродетел. Ако изпълниш своя християнски дълг и дариш искрица радост на човека, когато си срещнал, тя ще се върне мигновено в сърцето ти и ще умне с чуден пламък. Ще го стопли, ще му дари крилете на светла радост и тогава ще прозреш дълбокия смисъл на Христовата благовест. Игото ми е благо и бремето ми леко. Матей, 11 глава, 30 стих. Който е изпитал тази духовна закономерност, той е стигнал върха на най-светлото земно щастие и е подготвил душата си за отвъдния мир, който е съвършена хармония на радостта. Радвайте се и се веселете, защото голяма е наградата ви на небесата. Матей, 5 глава, 12 стих. Така завършва Христос проповедта си за блаженствата. Тази награда доброто сърце предвкусва още тука. А след възкресението, като се явява на жените мироносици, чието сърца са сковани от човешки страх и безмерна скръб, Христос им дарява великата утеха на две думи. Радвайте се! Матей, 28 глава, 9 стих. Има ли по-красив небесен поздрав и днес за бедното човешко сърце, залутано в изпитания, съмнения, тревоги и грижи? Ако хората биха могли да удовлетворят чрез доброто този зов на Богочовека, животът би се изпълнил със светла радост, животът би станал прекрасен.